хора, в ден от геймплей, BG TV и днес ще правя каквото обичам да правя. Тоест сатира! Да, точно така, чухте ме, сатира! И днес ще правя клип за едно момиче. Най-странното е, че тя в моят град, хора. И нямам на идея каква ще е реакцията, ако разбере, че това съм аз. Момичето няма да й дам линк към канала, защото не искам да отидете да я хейтите. Клипът ти се казва втора част на предизвикателството, само че знам, че тя много обича Катерина Ставичка, защото съм гледал другите клипове. И на други нейни клипове ще правя клип. What the fuck? Тя има 28 сабскрайбъра и има над 200 гледа. Извинете, фащам ебулата още в началото. Почти на всеки клип има над 200 гледания, хора. Та да, айде да пускаме, някакво да чакаме. Пешо, пуска! Здравейте, приятели! Това е втора част на предизвикателство. Така, Алекс ме предизвика да изпея песента на... Помисля още мога да сеча коя беше та. Защото не искам да почнеш и тук някакви чанки и да почнеш да ми пише Азис Хабиби. Молеца. Молеца, не ми се слуша чанки. Достатъчно съм слушал в училище. На Ставичка. Катерина Ставичка, добре. Секунда. Само да си сложа като нейните очила. Въй, хора! Въй! Тя слага на Катерина Ставичка очилата за 5 ля. Значи, дават цели 5 ля за тези очила. Разбирате ли ме? Да. Майка е сигурно е скъсала от бой за тези очила. Те са някакви китайски, ама. Както и да е. Малко ще ме изплаша, кога видя с тези очила на пътя. Нека да продължаваме с клипа. Искам да видя как ще пее. Искам да чуя най-великото изпълнение. Да продължаваме. Страх ме. Чуете една нова песен. Веднага направо я слагайте за рингтона. Защото това е песента за... Виждате ли как гледа? Страх ме. Страх ме. Обаче тя гледа невинно. Сега ще стои така. Изведнъж почва да пее кучето ми мялка. Да, точно така кучето ми мялка. И тя изведнъж почва да пее. Това му притеснява. Защото знам, че ще ме изплаши. И клипът е 12 минути и 9 секунди, затова няма да ви го пускам целия, само половината. И да, нека продължаваме. Аз не знам, защо пак почнах да говоря, защото аз съм правя много интересно, но не съм. Да. Няма да участвам тази мисля и няма да се занимавам в разследването на домашните неразположения на Николай. Казвам ви го, защото са такива, които се трябва да стават важни и трябва към това материали Катерина Ставичка. Катерина Ставичка. Най-яката. Катерина Ставичка. Най-хубавата. Катерина Ставичка, най-хубавата е. Ставичка, хубавата е. Тя е хубава. Между другото, забелязахте ли как просто се пуска от лаптопа или компютъра песента на Катерина Ставичка или по-скоро самия клип, дори не се е постарал да се едитне клипа и забивай. Разбирате ли? Кой знае на кой оператор е интернета? Кучето ми пак продължава да мялка. Не знам защо, уж му дадох екрана, няма значение. Да, нека продължаваме с клипа, смисъл, някакво да увъртаме. Вече 1 минута и 35 секунди от нейния клип са минали. Смисъл. Даже котката ми заспа, като гледаше нейния клип. Котка да не получи ебола. Не, жива си. Добре, хора, продължаваме. Добре, край на Катерина Ставичка. Така, другото предизвикателство е от Виктория Куртова да кажа всички имена на моите най-добри приятелки. Ами, не мога да ги кажа точно, защото са много и повечето не им помня имената. Искам да приключвам повече по-бързо видеото. Това момиче прилага насилие върху майка си. Тя крещи, му нищо крещи и само казва нещо там, ще каже имената на най-добрите им приятелки и пуска телефона и се видя как казва шия, ударя. Насилие, хора. Да викнем 112. Това ли е България, бе? Тя бахте майка си.
Защото майка ни да каже имената на най-добрите си приятелки, бе. Това дъщеря ли, бе? Страх ме вече от това момиче. Телефон стига си бръждя, бе. Страх ме, разбирате ли, бе? И най-страшното е, че наистина от нашия град. В нашето училище в 5-ти клас. Не от нашия клас, ами в 5-ти клас. Вече ме е страх от нея. Добре, да... Аре, пускам, какво да чакам? Добре. Добре, така. Ще видим. Така, другото е от Карина Спасова. Изпей песента от Сой Луна на Амбър. Ми. Добре? Хора, тя каза изпей песента на Амбър от Сой Луна Али Бамби. Али Бамби, хора. На мен не ми се слуша как пее и ще скипна тази част, ще пусна някоя друга. Не, Пешо! Бабушка, получих инфаркт! Пешо получава инфаркт, хора! Бабушка, не забавяй това! Сега кой ще ми пуска клиповете? Заради тази тук Пешо получи инфаркт. Заради тази Пешо получи инфаркт, хора. Кой ще ми пуска клиповете сега? Кой ще ми едитва клиповете? Сам ли? Аз не съм някакъв тук от улицата. О, не. Горкичкият Пешо получи инфаркт заради тя, като разбра, че факт ще пее. Не, той буквално получи инфаркт. Или е вълта го хвана, или получи инфаркт. Кое от двете, Пешо? Каза, че има и двете как. Продължаваме с горкичкият Пешо обаче. Ще скипна доста от клипа, защото не искам да измъчвам повече Пешо. И сега звъна на 112. Продължаваме с доста по-напред обаче от клипа. 2 минути някъде от клипа, защото тя пее 2 минути. Бац. Кой ще слуша как пее от Сой Луна някаква песен, де дори не знае текста. При това предизвикателство ли са? Изпей Катерина Ставичка, изпей Сой Луна, кажи имената на най-добрите си приятелки. Добре, продължаваме. Ма този път няма Пешо. Трябва. Чувате ли ми мишката? Това беше Пешо. Чувате ли сега? Това е моето. Горкишкият Пешо. Рип Пешо, ама. Продължаваме. Пешо. Хора, съжалявам, излъгах ви, няма да мога да продължа с клипа. Твърде зле. Пешо си стана по-зле и в момента сме в болницата. Той буквално ще да умре пред очите ми. Хора, Пешо, добре да си кажи нещо. Почвам да ставам добре, като не ги слушам повече, няма да ги слушам тази слушам месец. Сега ще ми правят операция на сърцето, чао чички, до по-късно. Да, хора, вие го разбрахте. Чао чички, до по-късно. Това беше от Gameplay Bulgaria TV и от мен Дени. Хаштаг абонирайте се. Оставете един лайк за Пешо. И това беше от мен, хора. И до скоро.